Деня е събота, часа 19:30. Започва Контрапункт. Една пареща тема, два отбора в ожесточена мисловна битка. Ти може да си част от тях. Ако ти стиска, не сменяй канала. Вие гледате Контрапункт. Моля, посрещнете водещите Пламен Митев и Николай Емил Шопов. Подкрепете ни. Здравей, колега. Здравей, колега. Здравейте, уважаеми зрители. Тази вечер ще бъдете инжектирани с доза мисъл и спор. Добър вечер и от мен, уважаеми зрители. Обещаваме да е опияняващо. Контрапункт е наркотик. Предупреждаваме, че е пристрастява. Това го казват вашите писма и есета, които с всяко предаване стават все повече и повече. Предупреждаваме също, че контрапункт, като всяко наркотично вещество, обаче си има странични ефекти. И те са необичайна мисловна дейност в събота вечер и образуване на повече мозъчни гънки. Това, разбира се, не важи за нас, колега. Абсолютно изключена. И днес обещаваме да ви накараме да се почувствате хай и хай клас. Темата за дискусия тази вечер е: за или против легализирането на леките наркотици в България? Мислим леко да поканим гости, после лекичко да ги поразпитаме какво мислят по въпроса. А вие, зрителите, накрая ще кажете тежката си дума. Вие, които ни гледате чрез гласуване, ще решите кой е крив и кой прав в спора. В първата част на предаването ще дадем шанс на известните ни гости да разкажат пристрастно мнение по наркотичната ни тема. Ще разкажат толкова огромно мнение. После, дано са в състояние, те ще изтеглят по едно есе за и едно против. Точно така. След това популярните ни гости ще продължат да се друсат с вече аргументите, които може да изчетат на люлеещия се, разбира се, офис стол. И накрая към купона се присъединяват и авторите, авторите на прочетените есета и става гореща словесна битка. За или против легализиране на леките наркотици? Да видим кой кого, но това на финал. А сега ще ви накараме да останете с нас, като ви пристрастим с едно видео по темата. Всяка една зависимост е опасна. Пристрастяването към алкохол, тютюнопушене и хазарт не са по-малко вредни от употребата на леки наркотици. Все повече научни и медицински изследвания сочат, че употребата на леки наркотици, каквато е марихуаната, не е толкова пагубна за организма, колкото е тютюнопушенето, например. От друга страна, много хора смятат, че отравата видимо се затъпява и загубените мозъчни клетки причиняват сериозни щети върху личността, като понижават IQ-то и до ниво амеба. И все пак, щом не са толкова вредни, защо все пак употребата на леки наркотици продължава да е табу в много държави, включително и у нас? Трябва ли да имаме свободен избор в това отношение? Уважаеми зрители, не забравяйте, че вие сте лицето на закона в Контрапункт. Вие сте тези, които ще забравят или ще легализират леките наркотици, поне тук в това предаване. Колега, леките наркотици не се забравят, те се забраняват. Един път, ако ги пробваш, да. Точно така. А иначе, да му мислят политиците и пласьорите. Те май играят в един отбор. Какво мислиш, Ники? Пламка, не знам, не съм сигурен. Дано не е така. Но да видим кой ще играе в нашите отбори тази вечер. Той, дами и господа, е роден в морската ни столица Варна. Истинското му име е Явор Янакиев, но е известен в обществото с артистичния си псевдоним, който ще разберете малко по-късно. Завършва 8-ми клас в професионалната техническа гимназия Цар Симеон Велики в град Търговище. Работил е като продавач на сладолед, царевица и гевреци на плажа. Отнася се с изключително внимание към секса. Не става въпрос обаче за креативни изпълнения, а за домашния му любимец. Декоративното виетнамско прасенце на име Секса. Всеки ден се буди с Риана и то без да прави сечено на Крис Браун. Просто над леглото си има закачена снимка на барбадоската певица. Вярва в съществуването на малките зелени човечета, а мечтата му е да дойдат и извънземните. И да ни дадат по едно хапче на живота и никога да не умрем.
След едно негово участие в Сопот, родния град на Иван Вазов, той тръгнал да си ляга, но внезапно му се явил духа на патриарха на българската литература, който му казал: "Убий ги днес. Направо ги уби." Дано и ние ги убием днес. Дано. Преди години на южния плаж във Варна, благодарение на добрите си умения в плуването, той спасява момиче от удавяне. Прохождайки в музикалния бранш, участва в парчетата Ритъм Басов и Куките ме дебнат, партнирайки си с Шамара, Конса и Иво Малкия. Има издадени 3 музикални албума. През 2013 година участва в първия сезон на реалити шоуто Картицата. Той е български рап и хип-хоп изпълнител. Тази вечер ще защитава тезата за легализиране на леките наркотици. И неговото име е 100 кила! Здравей, Яворе! Добре дошъл. Заповядай, твоето место е там. Голяма грешка с данните ми за кой къде е учил и какво е що. И се надявам, ако не е в лайв, след това да ви дам точната информация. На живо сме. Слушаме, коригирай нашите редактори. Може да ги коригираш. Вашите редактори се запознават с училище Христо Ботев и с дейностите ми, които в Аспарухо, с които правя към тях. Добре, моля Нека да не ги уважаваме. И понеже сме в българска телевизия, един съвет към редакторите и към самите вас. Винаги сверявайте информацията за представянето на вашите гости с гостите ви, за да може да се лишите от такива неудобни ситуации. Благодаря ти за този съвет. Слагаме си една голяма кука на ухото и повече такива няма да си позволим такива пропуски. Точно така. Яворе, искам да те попитам, достатъчно мотивиран ли си да защитиш своята теза тази вече? Не, достатъчно обиден съм. Сега ще видите нещо, което рядко го виждат хората. Сега ще видим. Това е много добра заявка. Избора също така и избора на зрителите е безмилостен. Пожелаваме ти успех, Яворе. Време е да ви представя и опонента с противоположна теза. Тя е родена на 29 март през 1978 година, Зодия Овен. Дъщеря на популярна българска рок-певица и не по-малко популярен и съпруг. Голяма част от детството й преминава в Скандинавието, където родителите работят като клубна група. На 16 стартира собствената си кариера, като начало се бележи от конкурса за млади изпълнители Хит -1. Извинявайте, че ви прекъсвам, но тук търговище, сега представяш Тей Кацарова, Скандинавия. Не можа ли измислиш нещо Лондон, Париж, нещо? Добре, да искахме ти да ги окажеш от първо лице дяволно число. Достатъчно е да кажем, че на госта ни е 100 кила, разбираш ли? Всичко друго се елиминира. Е такава голяма чест. чест. Извинявайте, че ви прекъснах, слушаме за Тей Кацарова. Просто можеше да кажеш нещо Лондон за килата. Най-големия. Добре, продължаваме с 100 кила и неговата автобиография. С Теди Кацарова. Окей, продължаваме напред. През 95-та тя печели първо място, съответно в конкурса. През 97-та пред нея се открива възможността да запише няколко песни в Швеция. Следващите 2 години тя продължава да получава покани за записи и концерти извън България и посещава Индонезия, Куба и Турция. Пее главно на английски език и през 98 година издава първия си сингъл англоязична песен. През 2000-та година става факт. Тук пак килата не е съгласен, ще го питаме след малко защо, но първият ти албум Velvet, който и донася признанието на българската музикална сцена. Ражда се един от номинираните в категория Златни клипове в историята на българската музика, видеоклип към баладата I Miss You. Освен с музиката, тя се занимава и с дизайн, а в живите си участия залага на модерна хореография. През 2001 година се омъжва и официално се премества да живее и работи в Финландия, където успешно развива кариерата си на денс изпълнителка. През 2005 година участва в Евровизия Финландия и се класира на второ място, а през 2007 участва в Евровизия България. След това тя заминава за Виетнам по покана на телевизионния формат Music Idol, където 2 месеца тя обучава виетнамските млади таланти. През 2009 година печели като композитор голямата награда и първо място на конкурса за българска песен Бургас и морето в изпълнение на Васил Найденов и Силвия Кацарова. 2010 година е изключително успешна за нея. В момента работи по втори сингъл съвместно с румънския продуцент Фелипе и американския рапър Бъпи Ленокс. Днес ще защитава тезата против легализиране на леките наркотици. И нейното име е Теди Кацарова! Тук малко ми мирише на нещо. Я пробвай пак!
Още не сме вече почнали Теди. темата, вече ни замери. Теди, здравей, добре дошла. Чакайте сега, на мен Заповядай. ми спря кариерата. На коя година беше? Аз направих 20 години. Албум издадах. Да, и любимото ми парче и само да искам и роб ще ми бъдеш. Значи... Ще бъда. А, не може ли тук да седна? Може. Ами принципно Да, трябва да добре. си отсреща, но после може да се присъединиш. Няма никакъв проблем. Наистина добре дошла. За нас е голяма чест да бъдеш при нас, Здравейте, както на мен ми е и много приятно. на Явор. Много ви благодаря, че 100 сте кила. днес тук. 100 кила. 100 кила. 100 За нас кила. е огромна Защото чест. аз не съм виждал някой на Кока-Кола да вика Кока или... Нали? Викат му Кока-Кола, разбираш, значи 100 кила. Супер. Успех в спора пожелаваме на нашите гости. Благодарим им Спорше, от сега още. се прегръщаме. Да, нека накратко обаче чуеме и очертаем, така да се каже, вашите тези. Защо 100 кила ти си за? За. Защо Накратко. съм за? Защото мисля, че има достатъчно много решения извън кутията и с промяната на света около нас ние можем да бъдем активни с промените и да извадаме плюсове. Аз съм тук за да подкрепя легализирането, защото вярвам, че това може да се случва точно на конкретни места. Нали, както е в случая Кристияния в Дания и както и в Амстердам, нали, където е на Скуера. Така че мисля, че това нещо като легализиране може да бъде в дадено място, 365 дена в годината, съответно приходите от това място могат да решат много Добре, а след като има проблеми толкова градски. голям интерес към такъв тип леки наркотици, например, сега Имайте да ги предвид, споменаваме, че... защо трябва да ги легализираме, като те хората пак си намират начин да си ги взимат? Защото става така, че света около нас се променя адски много и марихуаната вече се използва и в медицината. Тя се предписва и за хора, които страдат от такива епилептични пристъпи и може, ако се съветваме с интернет, да кажем и точно самата болест. Така че ако Също има... така помага и за глаукома, извинявай. Да, помага за много неща. Нали знаете кога са я забранили? Когато са открили пластмасата. Когато хората в Америка Много интересно, откриват да. пластмасата, тогава забраняват употребата на конопи на трева в бита, нали, за чували или за шиене, нали, въобще като цяло. Ще се Защото впуснем малко американската по-дълбоко. индустрия искала да продава Добре. пластмаса. Нали? Добре, Така беше благодаря. голям. Благодаря. Теди, ти защо си против? Накратко. Чакай сега, ти направо много... Аз съм запознат много да знаеш. сериозни ти си заявки. много запознат. Да, което и не съм е. тук просто за да си говорим за тревички Точно и за така. павкане. Наистина съм тук за да покажа и може би не да покажа, да комуникираме. И в дълбочина да говорим в тема, в която наистина това нещо Да, води. това е много добре в дълбочина да обходим темата, а не просто повърхностно. Да. Разбира се. Теди, моля Да те, чуем- кажи и да очертай чуем твоята Теди. теза. Сега, аз съм, за съжаление за вас, аз съм раздвоена, защото когато става въпрос за помощ, за болни хора, от медицинска гледна точка, не мога да кажа, че съм много против. Просто защото знам, че това облегчава и имам приятели, които наистина ползват от медицинска гледна точка. Сега, когато става въпрос, много пъти ми се случвало от гледна точка на работа да отида на място, където хората са абсолютно неадекватни заради това, където прекалено са прекалили. и просто наистина такъв тип хора не можеш в никакъв случай да разчиташ на тях. И когато става въпрос за пристрастяване, също съм абсолютно против. Когато вече наистина целият ти живот се върти около това нещо, когато започнеш да крадеш, за да си набавяш, когато започнеш да биеш родителите си, има и такива случаи, тогава вече Тоест, е ще голям кажеш, че минус. дори да не крадеш и да не убиваш родителите си, може е хубаво да... Може ли аз да... Не. Нека минем към анонс реклами, ще продължим с всичко Да, останало. продължаваме с малко в дълбочина. Това беше краткото очертаване на вашите тези. Малко ще Очертаване продължим само. в дълбочина, Да. наистина. Така че, очертава се наистина неподправен и интересен сблъсък. След малко в това тихо студио ще се разрази наистина голяма тихо, битка, ма не е надяваме много се. тихо. Гостите ни от мили и добри ще се превърнат в истински зверове. Ще се борят с зъби и ногти, защитавайки позициите си. Във втората част на спора те ще бъдат подкрепени от двама зрители, които са ни изпратили есе по темата. А тя е за или против легализиране на леките наркотици в България. Четвърти път за днеска го каза. Но преди да съм изпаднал в абстиненция, нека идват рекламите. Реклами. Използват. И господа, вие сте с Контрапункт. При нас са Теди Кацарова и 100 кила. Благодарим на всички, които и тази седмица ни изпратиха
есе по темата. Избрахме 10 от всички, които са ни написали есе. Те са 43-ма. 5 защитаващи тезата против и 5 за. Стискаме палци на щастливците, които са тук в публиката в момента. Сега известните ни гости ще изтеглят по едно есе и ще ги прочитат наживо тук в ефир. Кила? Да. Заповядай, избери си едно есе от тези 5. И после след това на люлеещия стол може да го прочетеш. Заповядай, ти ето си. там. Веднага, когато си готов, си ти. Борис Лепоев. За или против леките наркотици? Тоест, тире, трева, марихуана и т.н. Това е много често коментирана тема напоследък. Да видим какви плюсове и минуси има този наркотик. Остава голямо. Първо и най-същественото нещо, което трябва да знаем е, че марихуаната лекува ракови клетки, с прости думи лекува рак. Една от най-популярните и ужасни болести на планетата и на човечеството. Второ, стимулира растението на мозъчните клетки. Музиката защото ме разконцентрира и не мога да чета. Намалете, колеги. Защото знам песента и тръгвам да пея. Това. Второ, стимулира растението на мозъчни клетки. Ето защо съм толкова умен. Къде бях? Коя тази буква? Шегувам се. Второ, стимулира растението на мозъчните клетки, което означава, че ставаме по-креативни, общителни и най-вече усмихнати. И една усмивка за тези. Но въпреки всички тези позитивни, ето вижте колко съм наблюдателен. Сега разбирам, че има правописна грешка в това. Не позитивни. Позитивни качества, които изборих. Още една грешка. Това буквално растение. Какво е да правиш грешки печатно? Напишете машина. Започвам наново. Второ, стимулира растенията на мозъчните клетки, което означава, че ставаме по-креативни, общителни и най-вече усмихнати. Но въпреки всички тези позитивни качества, които изборих, това буквално растение е забранено със закон. Защо? То е създадено от природата и излиза от земята като всички плодове, зеленчуци и растения, които ядем всеки божи ден и продават по магазините. Затова с наистина опасните неща, като например алкохол и цигари, които отправяме една забележка, са наистина опасни, от които всеки ден умират хиляди хора по света, а от марихуаната до сега не е открит смъртен случай, а напротив, точно обратното. В момента сме 21 век, модерни хора, водещи се от устарели виждания. Аз нямам нищо против тревата, защото тя не вреди на света. Вредят тези, които я правят незаконно, защото си изкарват парите чрез това. Харесвам тревата, защото ме кара да бъда над 2 метра над земята. Харесвам тревата, защото ме прави по-близък с хората. Харесвам тревата, защото най-любимия ми рапър 100 кила пуше такава. Харесвам... Спирам... Това е се наместено. И общо взето това е, което надявам се, че разбрахте нещо. Благодаря ти, Кила. Аз в момента съм при Борис Лепоев, няма нищо нагласено. Кой? Това е сето. Това ли той? Да. Много ме е приятно, Борисе. Как си? От къде си? От София. На колко години? На 20. Браво, страхотно си го измислила. Не знаех, че съм ти най-добрия и любим рапър. Хареса ли ти сето на Борис? Хареса ми, разбира се. Може и малко... Ами, според мен, нали, Борис е бързал. Бързал е, защото има половин лист за тази теза. Трябваше да се разтлееш в 4-5 листа. Казаха ми, че трябва да е кратко. Ами вижте, аз можех да пия... Значи, оттам до тук дойдах и по-дълго идвах, отколкото стоях на стола и четях това. Трябваше малко по-дълго така да се... Благодаря ти, Кила. Може да заповядаш своето място и се Борис, щастлив си, че предполагам, че ще седнеш до Килата тази вечер. Еми, съществен ли съм, да. Ела бе, седни. Ей, Сашо, малко да идваме. Добре, аз предлагам направо да ходим. Добре. Нека направо ги срещам, както имаше едно предаване, където срещаха хората. Нека направо ги срещаме. Аплодисменти! Аплодисменти за Борис. Здравей! Здрасти! Борко, моля ти да Не, моля. Добре, Борис е... Борис, да. Борис е също доста мощно хубаво име. Аз съм Явор, обичам да ме наричат Жан-Клод Ван Дам. Добре. Просто Ван Дам, накратко. Продължаваме нататък. Теди Тегли, ти си наред, заповядай. Добре. Заповядай, да процедурата е абсолютно същата. Абсолютно същата ли е процедурата? Да. На люлеещия стол имат предвид. На люлеещия се стол. Някой наистина мрази тревата. Но
Много ни е забавно това предаване, колега. Абсолютно. Мисля, че тази вечер няма да има диспута, ще се забавляваме идеално. Аз мисля, Теди, че ще влезем и в господари на ефира, така че не знам. Според мен вече влязохме... Вече влязахме няколко пъти в господарите. Според мен вие мечтаете да влезете. Така, Теди, заповядай ти си. Артур Аракелян. Против марихуаната. Ах, колко хубава песен. Една от най-трудните теми за обсъждане в днешно време, независимо дали в парламента или на купон между приятели, е легализирането на леките наркотици, като някои видове гъби, халюцигенни, но най-вече марихуаната. Поради нарастващата приемливост на хората по света към тези форми на забавление, че даже и лечение, много други държави вече са приели употребата им като легална. Холандия, Швейцария, Чехия, някои щати на САЩ, Бразилия, Аржентина и Португалия подкрепят употребата на определени количества леки наркотици. Но до сега ще се осмеля да кажа, главната причина, поради която това е било допуснато, е било с простото обяснение, че те не вредят толкова, колкото другите видове вече легализирани наркотици, а именно алкохолът и цигарите. Мисълта е банална, сравнима с това, че да бъдеш замерен с малки камъни е по-добре от това да бъдеш замерен с големи. Проблемът трябва да бъде решен коренно, а не като заместим един вредител с друг. Добре, нека кажем, че не искате легализация на нищо, освен марихуаната. Какво толкова може да ви причини нещо ползвано от много векове насам? Голяма част от младежта се заблуждава, че марихуаната няма никакви странични ефекти, вредящи толкова колкото цигарите. Докато тя със сигурност не е толкова вредна, тя повишава сърдечната дейност и намалява кръвното. И прави много хрипове на гласа. Това би се отразило доста зле, ако не е и фатално за хора с сърдечни проблеми. Вече чувам Иванчо да крещи, но ние нямаме сърдечни проблеми като старците. Оставете ни нас да си пушим. Така е, Иванчо, може и да нямате подобни проблеми, но психическата депресия за много хора на млада възраст е факт. А първият лек за това, който изпитва за това младежта, е именно марихуаната. С нея те се чувстват по-добре, забравят за проблемите си. Това звучи като лек, но ако ползват марихуана, често се превръща в зависимост, защото иначе те не могат да се освободят от депресията си. Стават ти зле, пушиш марихуана, но когато пък ти стане зле, търсиш и повече марихуана. Далечината чувам пак Иванчо да крещи, ама аз си пуша трева веднъж на седмица и не съм депресиран, само с приятели за кеф от време на време. Да, така е, ползването на по-малки количества от даден наркотик не е толкова вредно. Стой малко, това не се ли отнасяше... Малко това не се ли отнасяше и за алкохола. Пиенето на определено количество вино е полезно за теб, но прекаляването с него е доста опасно. Живяла съм в Скандинавия 9 години, не мога да ви опиша за какво пиене става въпрос там. Тук направо сме детската градина. Сигурен съм, че ако тези хора пиеха толкова често, колкото и пушат марихуана, нямаше да е толкова трудно да се коментира по темата. Както всеки друг наркотик, стига се до колко често се употребява и в какви количества. Има хора, знаещи лимитите си и ползващи малки количества, а други ползващи повече. По-младите обаче също употребяват марихуана, но тъй като те обикновено нямат разсъдъка сами да си наложат лимит, определено има случаи с прекаляване. Всекидневното пушене на трева и седмокласници не е нищо ново. А пушенето на трева от възрастни довежда до заблудени мисли за голяма креативност. Това била съм свидетел на това. Направо цели сценарии на филми се измисляха. Колко от тях наистина отъждествяват креативните си идеи, докато са напушени. За повечето хора марихуаната и другите леки наркотици са начин за битка с скуката. Но скуката не е наш враг. Тя е време, в което можем да се подобряваме, да научим нещо. Аз съм против леките и тежките наркотици не защото те вредят директно на хората, а защото убиват времето, в което те наистина могат да направят нещо полезно за себе си и за другите. Защото могат да накарат младите да пропуснат времето, в което трябва да се учат на знание и на занаят. Защото могат да накарат човек да спре да се развива. Нещата, от които аз лично съм имал най-голяма полза, съм ги правил едно лято, когато просто ми беше скучно. Ако тогава бях убил времето с леки наркотици, тези неща нямаше да се случат, а сега щях просто да съжалявам за пропуските си. Аплодисменти, дами и господа, аз съм Артур. Как е твоята фамилия? Прекрасно. Честито първо, че Теди избра своето есе. Кажи ми накратко, какво е чувството да чуеш своето есе, прочетено от Теди Кацарова? Предполагам прекрасно. Добре, готов ли си да защитаваш своята позиция? Готов съм да защитавам. Добре, заповядай с мен на сцената. Дами и господа, моля посрещнете с аплодисменти Артур Аракелян.
Здравей, страхотно е се. Страхотно. Мерси. Артуре, Моля те, попитай нещо, това е го написа Ти си. в онова лято, в което ти беше доста скучно, Не, написах го преди няколко дена. това лято май. защото беше доста дълго. Не знам, слушах килата по време. Не знаеш, да. Звездните ни участници изтеглиха победителите. Прочетоха есетата им. И след като установиха, че са еднакво пристрастени към една и съща теза, Сега заедно с тях продължават битката си в контрапункт. а темата не е никак лек. Ти си. За или против легализирането на леките наркотици в България? Пети път за тази вечер, но преди да продължим, вижте едни леки реклами, които пристрастяват към пазаруване. А мен пък, колега, ме пристрастиха към плюшени мечки и кучета в печки и хладилници. Колега, това звучи много извъртено, не го споделя никъде. Имаш Сподели късмет, го че вече. Есетата се чуха само от Сподели 10 го. на зрители. За топлър говоря, не за нещо друго, да си помислиш. окей, добре. Реклами. Единият отбор днес ще си тръгне победител, а другият победен. Отборът на 100 кила и Борис ще се опитат да ви опоят с